Мартеница номер 4. Как да си направиш най-красивата, най-бързата и най-ефтината мартеница, част четвърта. Започваме като мартеница номер 3. Ето така. Обаче този път това е повече за начинаещи, защото се иска концентрация. Отново с 4 влакна имаме. Примятаме първата и сега отделяме двата цвята. Примерно отделяме червеното от бялото. Ето така. И по същия начин, както беше мартеница номер 3, премятаме бялото и прездърпваме през червеното. Обаче, какво се случва тук сега? Всеки следващ ред ние трябва да променим. Или какво правим? Под часовниковата стрелка червеното пада надолу, издърпваме бялото нагоре и де-факто червеното идва така и издърпваме бялото. Ето така. Хоп! Следващия ред, бялото, отново по часовниковата стрелка, отива надолу, червеното е отгоре, бялото минава тук и червеното го издърпва. Отново, следващия ред, примятаме червеното надолу, бялото е отгоре, червеното минава отдолу, издърпваме бялото. Просто трябва да имате много голяма концентрация. Червеното минава отгоре, бялото минава отдолу. Ето така. Не знам дали го правя правилно, да не объркам и аз. Ето така. И сега ще ви покажа как се получава. Още няколко реда ще направя. Когато сте концентрирани, то просто се свиква, но в началото е малко по-трудно. Ето така. И ето погледнете как става самата мартеница по какъв начин. Смятам, че е много яко, обаче трябва много да се внимава. Ето така. Сега казахме, отива надолу това. Тук остава отгоре. Това минава от тази страна и издърпваме. Когато имате концентрация, смятам, че се получава добре. Ето така. Когато е готова мартеницата, просто изрязваме една дълга опашка, изкарваме самата игла и ето е нашата мартеница номер 4. Смятам, че се получи мега яко. Ето. Супер е.